chapter 1, teacher, mora si spari, zaczynamy hymn na Republikę. И 24-ти Мари Маринов. Мораците излезат в състав. Николай Георгиев, 5-ти. 7-ти Симеон Емиев, Василий Георгиев, 10. Коча Главович, 26. И Джеймс Гави, 44-ти. Утрото без саларма е като небе, без ола някой не спря в земята. А ветрата ти са топли, гледаме до горите и на пясъка с китара пара едно морето. Вижте какво кишка ти занимава да подкрепя една там, че можете. Тук сте ушъл гледа за баскетбол. Това, което по време на едно шоколадно, аз ви казвам, че не може! Вие да видите, тича, защото трябва да има една хора да видите тя на своя чета. Трябва да бачите и да ви трябва да бидаме, бидаме. Няма право за това да бъде на мача, така че най-добро да бидаме. Ще не бъде за нас, всички ви да бъде тича, тук трябва да е добра да бъде. Че не може! Надявам се, няма моменти, в които трябва да ги вдигаме, но по този начин ние ни въздържаме достатъчно. Абе, вижте какво, тази вечер трябва да се преминеме и нашата вечер да бъде осмислена. Осмислена. Това е миг, който трябва да определя в нещо третено. Така че, днес е подкрепене, бидаме и комуникаме. Просто се прибираме. Спокойно и очакване на трудното мъжество.
Deixa eu terminar esse segundo aí, pra tá ficando. Martina je 24. sin, prvo nosi se zatelje i za spektakle, prvo balo. Gale, kandidata. Thank you.
нарушение на пети номер Николай Георгиев. Първо на Георгиев, второ на Черноле. И смяна за домакините. В игра Цветомир Кортев излиза Николай Георгиев. Извършва Йовович, 26-ти, смяна Николай Георгиев се завръща и за смяна ми. Първо на Йовович, трето на Черно. Ей, сега ще видите какво ще направим по-разно.
Паш, нарушение. И това е на 24-ти номер оперативна рима. Смяна старта. Момчета, видяхте ли какво стана сега? Той се на него място, 5-ти номер Титков. Трето отборно Спартак. На вина на Габи. Зенади. Още беше на децата. Това е четвъртото отборно за Полецки. Мария Чешки на линията за един наказателен мяч. Сега Спартак. Тодор Тодоров. Ще замени Мария Чешки и за домакините Пламен Алексиев на мястото на Яворович. Нарушението е на 44-ти номер Габи. Първо лично нарушение на състезателя. Вече си. Ана, 5-ти номер. Точно решение, вече си стана второ на състезателя. Парти Стефан. Thank you.
Naučenje od sedama na korne, pa ne ste na kada smo šta. Prvo lišno da ste zatim, da? I Nikolaj Georgijev zastavila je unika za dva nakazavala unika. Лека полека ще натипаме пулса на бача спокойно, а сега за вашето настроение ще се погрижа Кейшен Крю. В състав Ели Саша, Мата Дики, Киро Павлов и Нави. Ще последва смяна за домакините и Калин на мястото на Алексия. Ха-ха-ха!
Поцелено нарушение за отбора, притежава щатката на Герасия и толкова нарушение. Основа. А е за второ лично, първо право. При всяка атака на нашите той да ги аплодира само това, че е достатъчно на първо време. Тръгне и тройката на съперника. Получително нищо, това не е добре. Смяна, Спарта. Кой ще излезе? Осми номер, Николов. От игра на Мартина. А попробваме така, че аплодираме. На 33-те номер от сега на отношение. Първо номер на втори за Спартак. Пляскаме ли при нашата атака? Почти вкараме, ето да, почти вкараме, видяте ли? При всяка атака ладеем ли топката, подираме нашата момчета. Пак да ви кажа, че това е една
watch things smell like Очень много правда достигло у вас победа по часто работала из цифры. Които ще слязат тук долу, за да участват в една много бърза, много лека игра и да спечелят награда. Ще вкарвате да го вкарате, това е идеята. Hey!
изключение на 5-ти номер на колектив Кофовска. Трето лично, това е четвъртото отборно за гостите. И следва сняно, Денислав Кутев ще замени 5-ти номер в екипа. Triple B. I'm not counting up, but I see a lot of teams.
traffic and I had to serve a food from home. No masterpiece, 10 bad bitches and they love me. One bad bitch like a masterpiece. Looking for a cop like an athlete. Karim, E4, 19 точки от нашего центра. Ники Юрий, Вастер. Точно номер 4, Мартин Тефонов, 2, 3, за Авесто Георгиев. И он вече с 3 години. Ай, брат! Ай, брат!
Thank you.
Слава, Крива и Слава, Крива. I'm going to be the king of the world.
ovdje da vas dozvolimo pobjediti od vas. Zahvaljujem se za vaše dobro, sreće prca. Thank you.
se fora, je vrbno rad i možda to. Thank you.
Ovdje. Thank you.
Thank you.
Čisto žalci ste smogli. Thank you.
da bi se ukupljavali i ovo da bude, da kakve pokrebene, počne ovako. Pomože, prije samo vas, da ovdje ćete dani vaša stran, to je peta. E to rada budemo, razumijete, to rada budemo. To je uvijek u pametu i se na rusu mora, da će da mora kuća. Thank you.
I'm so sorry.